Здравейте! Минималните температури в неделното утро ще са между 2 и 7 градуса. В отделни котловини, където ще е почти тихо около нулата. Около обяд облачността над северозападните райони ще започне да се увеличава и по-късно в северозападна България, а вечерта е във високите западни полета ще има валежи от дъжд. Максималните температури ще са предимно между 17 и 22 градуса. На морския бряг от 10-11 градуса в северните райони до 18-20 градуса в района на Бургас. По Черноморието ще духа слаб до умерен вятър от юг-югозапад. При вечер главно в западна Стара планина ще има валежи от дъжд, но през нощта на повече места в планините ще вали, а с бързото понижение на температурите дъждът ще преминава в сняг на все по-малка височина. В западната половина на Балканите и в Румъния времето днес ще бъде много динамично, облачно, ветровито и със значителни валежи от дъжд в планинските райони от сняг. Над източната половина от полуострова, както и в Гърция, облачността ще е разкъсана на много места до слънчево време. През нощта срещу понеделник у нас валежите от дъжд ще обхванат и по-голямата част от страната, ще продължат и през деня в понеделник, а в планините ще вали сняг. Температурите ще се понижат. През следващите дни ще има и слънчеви часове, но на отделни места, главно в планинските райони, ще има и краткотрайни валежи. Такава е прогнозата за времето. Останете с Георги Любенов и денят започва.